Нещо, което не сте виждали до сега, сериозна техника за сериозни обекти. Какво е това IP5TZ на Hikvision? Модела е DS2DS7A4321 WAEBT5. Какво прави? 200 метра нощен режим, 32 пъти оптично, 16 пъти дигитално приближение, оттам нататък при метровите функции, пресичане на линия, изоставен обект, напуснал обект, проследяване на обект, смарт тракинг функцията, аудиовходове и изходи, алармени входове и изходи, предупредителен говорител, пресети за патрул режим. Дайте да видим какво има и в комплекта на тая камера. Задължително в комплекта винаги предвиждат стойка за монтаж на стена. Ако ви трябва за монтаж на ъгъл или на стълб, тогава си купувате отделно. Книжки за любознателните, да разберат какво са си купили набързо. Въпреки че може да се захрани през плоев, от Hikvision са ви предвидили адаптер на 24 волта с твърда връзка. Повтарям, твърда връзка не е на букса, да го имате предвид. Имате дори анкерите за самата стойка и ето как ви изглежда камерата. В действителност, сериозна машина. Колко струва в момента? 1707,91, за по-нататък не знам. Ако ви трябват сериозни решения, знаете как да ни намерите.